Здравейте хора, днес в днешното видео, между другото, имах шорт, как не знам на кой ден, ама щях да пусна видеоклип, но забравих и имах работа, нямаше как да го направя. Някак си изкочи, че трябва да ходя на някакво празненство и съжалявам. Аз май изтрих и шортса, да. Съжалявам, тези, които са видяли, са чакали видео. Сега ще си поговорим малко. Не знам какво видео да направя. Предлагайте видеа. Вече мога да карам. Мога да. Другото, на видеоклипа с тези рисунките, някой ми писа, че не са мои. Може някой да не са мои, ама не всички не могат да са мои. И някой ми писа, рисуваш по-добре. Хора, това аз мога. Бам-бам. Да, това беше майка ми. Ами, не знам, но вие си можете както си можете и аз си мога както си мога. Аз си написах добре, браво. Някой ми написа, рисувам по-хубаво от теб. И аз си написах добре, браво. Всеки рисува както си иска. Написах и добре, браво. Какво искате да й пиша? Не знам, предлагайте ми идеи за видео. Аз от много време се чудам, а не знам дали искате. Да поправя малко песента на Lava Bear. Lava Bear. Everywhere. Няма да е така със сигурност. Аз като я поправя, дори няма да се чува и Bear. Няма мечка, няма газечка. Между другото, хора, ще ми направи такова видео, което часувам. В момента нямам материали. Извинявайте, че не гледам камерата. Сега ще ми пишете в коментарите. Извинявайте, че не гледам камерата, ама... Значи хора, този видеоклип, че стана 3 или нещо, искам да събере поне 50 лайка. Или 90. 50 или 90. Ако можете и 100. Хайде бе, моите хора. Ще пускам лайв. Моля ви се. Моля ви се, subscribe to my channel. И лайк. Аз по принцип не знам много английски, ама мога да ми направя видео как играя Roblox, хора, от компютъра ми. Ма в момента ме мързи малко. Хора, нашите хора сме, трябва да направим 90 или 50 лайка. Нашите хора, давайте. Еми хора, това беше днешното видео. Исках да си поговорим малко. Пишете ми за видеа, трендове, кои да направя. И да, пишете ми за какво да казвам. Нямам идеи за сега. Мога да направя 24 часа в хола. Някакви такива предизвикателства, истини. И някакви такива, да. Хора, това беше от мене. Преди да се прибия, искам да ви кажа чао. И чао, хора. Дано да ми пишете в коментарите. Искам поне 50 коментар. Какво видео? Може 24 часа
ме контролирате. Някакви такива. И обаче как ще го снимам, не знам. Добре. Чао, хора. Искам да ми пишете, да лайкнете видео, 50 коментара, 50 или 90 лайка и поне да стане 60 subscribe to my channel. Искам поне... стана 5. Искам поне още нови 20 subscribe. Моля ви се. Айде, нашите хора, вие сте добри, знам, че сте добри. Някой от вас. Не говоря за всички. Може и някои, които пишат лоши неща, хейтят хора. Не хейтете хората. Защото и вас ще ви хейтят, като качвате някое видео. Просто не е готино да хейтиш някой, после той те хейти и така да се хейтите през видео. Не хейтете хората, бъдете добри и бай-бай от мен. Бай! Чакам видео. Чакам да ми пратите в коментарите видео и лайкове. Бай!